Скъпи приятели, здравейте! Аз съм Янсен Вандер Штрудел от Западния парк. Миналия път ви разказах за трагедията в Североморск, която едва не се превърна в ядрена и не стана първият Чернобил. А днес ще сравним Чернобил с Хирошима и Нагасаки. Нека видим къде трагедията е по-голяма, как хората са преодолели тези трагедии и какво представляват Чернобил и Хирошима и Нагасаки днес. На 6 август 1945 година един американски бомбардировач Б-29 хвърля първата атомна бомба над Хирошима. В нея има 64 кг уран, но само, забележете, 700 грама взимат участие в верижната реакция. Ядреният взрив става на около 500 метра над повърхността и продължаващата сила е ударната вълна. 3 дни по-късно, на 9 август 1945 година, един друг американски бомбардировач Б-29 хвърля втората атомна бомба, този път над Нагасаки. Тя е плутониева и е наричана Дебелакът. Експлозията е на около 500 метра височина и само около 700 грама плутоний взимат участие в верижната реакция. Главната продължаваща сила и на тази бомба е ударната вълна. Мощността на урановата бомба Малчугана, хвърлена над Хирошима, е около 16 килотона. Това са 16 000 тона динамит. А мощността на Дебелака, плутониевата бомба, хвърлена над Нагасаки, е около 21 килотона. И двете експлодират на около 500 метра височина и въздушните течения бързо отнасят радиоактивният облак. Няма почти никакво радиоактивно замърсяване. Месец след бомбардировките, американските военни извършват щателни изследвания на двата града и стигат до заключението, че там може да се живее. Оцелелите от двете атомни бомбардировки не получават никаква помощ от държавата. Никой не знае какво е това лъчева болест и как да се справим с нея. Те дори си траят, защото се страхуват да бъдат дамгосани и дискриминирани. Едва 12 години по-късно японската държава най-после се сеща да предложи безплатна държавна медицинска помощ на оцелелите от бомбардировките в Хирошима и Нагасаки. Днес Хирошима и Нагасаки са цветущи градове, напълно безопасни за живеене и благодарение на японския ум и японското трудолюбие те изглеждат като приказки и никой не би предположил, че при 75 години са били пустини. А сега да видим какво става в Чернобил. От японското трудолюбие, японския ум се пренасяме към руската мърлящина, простащина, диващина и руския мързел. Фундамента на четвъртия реактор на Чернобилската електроцентрала не отговаря на никакви мерки за безопасност и инженерни изисквания. Бетона, който е използван там, не е този, който е трябвало да бъде използван и с раждането си този реактор има проблеми с охлаждането. И точно тогава някакъв идиот решава да направи експеримент и изключват всички системи за безопасност. Тъй като охлаждането в реактора не е добро, парата му идва малко в повече и той експлодира. И докато урана в първата атомна бомба, хвърлена над Хирошима, е само 64 кг, урана в четвърти блок на АЕЦ Чернобил е 3600 кг. Няма ударна вълна, но има жестоко радиоактивно замърсяване. В Чернобил има радиоактивни изотопи на много други химични елементи, които ги няма в японските градове. Стронций, цезий, йод, плутоний, и те правят нещата още по-сложни. Взривът е наземен и радиоактивният прах бавно пада на земята и прониква в почвата. Целият район в радиус от 30 км е евакуиран. Град Припят става призрак, а той е само на 16 години. И град Чернобил също е евакуиран. Днес никой не живее там, въпреки че някои хора се вършат по селата си и странно, няма мутанти. Хората са живи и здрави и ядат краставици, домати, в дворовете им коткодят кокошки, които снасят напълно нормални яйца. Излиза, че нас са ни лъгали за радиацията. Не е толкова опасна, колкото на нас ни се струва. Дори се организират екскурзии, на които ходят идиоти и се щракат в изоставения реактор и вървят из града призрак Припят. От човешката трагедия се правят добри пари. Ако някой от вас има снимки на животни мутанти или хора мутанти в резултат на ядрената катастрофа в Чернобил, нека да ми ги покаже.
Аз такива не съм виждал. Мутанти има. Те са в България, в Министерския съвет, в президентството, в Народното събрание и във всяка община. И тук си има човек тиква, имаме си човек храпон, имаме си човек слива. Всичко си имаме, само няма хора. Скъпи приятели, сигурен съм, че ако японците отидат в изоставените градове Припят и Чернобил, само след 10 години те ще заприличат на Хирошима и Нагасаки днес. А ако руснаците отидат в Хирошима и Нагасаки, само след 10 години те ще заприличат на Припят и Чернобил, каквото са днес. Благодаря ви за вниманието.